С минимални различия и повече допирни точки БСП и Има такъв народ започнаха преговорите за нов кабинет с третия мандат. Бихте ли искали сериозно и твърдо да опитаме да направим правителство? Второ, ние предлагаме това правителство на първите ни разговори да стъпи върху програмата, която Демократична България, ПП и ние съставихме за първия мандат. Поред нас е най-добре да се прави правителство от същите четири партии, които бяхме в коалиция. Тоест, ние тук не сме се променили мнението и да смятаме, че трябва да се върви на избори. Смятаме, че трябва да има диалог, повтарям диалог, а не изнудване. Разговори за имена на министри и премиер до момента не са водени. Фокус е поставен на темата с промени в закона за противодействието на корупцията. Се надявам да бъде избран най-достойният кандидат. Процедурата за това се гласува в Народното събрание, за да има публичност и прозрачност. Ние нямаме остри възражения срещу кандидатурата на Бойко Рашков, но смятаме, че записването на конкретно име наистина противоречи на смисъла на приемането на тези процедурни правила. По отношение на Бойко Рашков като кандидат за КПКОНПИ, председател на КПКОНПИ, представихме пред тях тази кандидатура. Те пожелаха време да я обсъдят при тях и да обмислят, но не поставиха червена линия пред името на Бойко Рашков. Така че очакваме решението им за председател, но добрият резултат от днес е общи позиции по програма и стартиране на антикорупционното законодателство с едно вече сериозно мнозинство в зала. В четвъртък БСП ще разговаря с Демократична България и с отцепилите се депутати от групата на Има такъв народ.